Точно така, Илиана. Валери, днес не се получиха нещата за Берое. На какво, за Вере, на какво отдаваш това? Берое е друг отбор. Не знам, играха по-рано днеска. Излезнахме доста респектирани така в началните минути. Отбора на ЦСКА не надигра. Честита им победа и така. На какво отдаваш този респект при положение, че сте все футболисти, които имате солидна доза опит в първа професионална лига? Не мога да кажа. Някои мачове така се получават. За нещастие не можахме да покажем играта, която показахме предните мачове. Излезнахме да играем футбол, да се надиграваме. За нещастие не се получи днеска. През сезона се получава така, че Вере играе по-добре като гост или поне подобри представането си спрямо предишната кампания. Днес обаче, като че ли очакванията бяха за това, че Вере може да спре мощта на ЦСКА в предни позиции, защо не се получи? Пак казвам, и ние дойдохме за това да играем футбол, да се надиграваме с ЦСКА. За нещастие загубихме. Има и такива мачове и гледаме напред. В предни позиции не успяхте да създадете почти нищо по-опасно. Защо като че ли липсваше завършващият пас, може би? Като цяло играта на целия отбор не вървеше. Не мога да кажа нападение, защита. Отбора си е отбор. Всички атакуваме, всички защитаваме. И надявам се следващия матч да победим. Всички знаем твоята връзка с другия столичен отбор Левски. Днес обаче трябваше да играеш на стадион Българска армия. Как се чувстваше? Добре се чувствах. Отлично. Хубаво е да играе срещу този отбор. И матч като матч. Доброто начало на сезона е предпоставка за високи цели или поне високи очаквания към Вере. Докъде мислиш, че може да достигне отбора в края на сезона? Чак високи очаквания. Не играем матч за матч, играем да се подобряваме, да побеждаваме. Виждате, че тръгнахме добре в началото на сезона и се надявам да задържим това ниво. Всичко зависи от нас. Реалистично ли е да говорим за място в първата шестица? Пак казвам, борим се всеки матч да побеждаваме, да трупаме точки, пък имаме не лош отбор. Благодаря ти, успех за напред. Чухте мнението на Валери Домовчийски. Илиана, връщаме се обратно към теб, а само след малко ще разберем кой е играч на мача.